Здравейте! Следващия често срещан проблем и грешка, която допускаме, е да се придържаме прекалено дословно и буквално към конструкцията на истинското животно, вместо да експериментираме с интересни форми, интересна композиция от форми. Тук от лявата страна виждате силуета на мишка, който е абсолютно буквално взет от снимка на мишка и отдясно превърнат в character. Ще ви дам един пример с работата на наш курсист. От лявата страна виждате как силуета е по-скоро символа на мишка в различни пози и е просто покрит с дрехи, накити и аксесуари, но това не го прави character дизайн. От дясната страна виждате пример, в който мишката е изправена на крака и са използвани много по-абстрактни форми, които не са толкова характерни за самото животинче. Какво може да ни помогне да разрешиме този проблем? Това да започнем с едри генерални форми, които се различават една от друга. В случай можете да мислите за тях като за обвивки. Все едно това са пликове, които чакат в момента да разкриеме дизайна под тях. Целта е тези форми да диктуват след себе си силует. Те да бъдат основата, като рамката на силуета. Ако формите са различни, то следва и резултата да бъде различен. Ето силуетите, които са провокирани от тези пликове. Като разбира се, не е нужно съвсем дословно да ги приемете като твърди граници, а по-скоро като ориентир в какви пропорции и мащаби да се помести вашият силует. Когато силуетът стане интересен, когато имаме разнообразни силуети, след това те пък ще ни провокират за интересни скици, с които да вдъхнем малко повече контекст с детайли в нашите дизайни. Това, което много помага в стилизацията и в намирането на нови форми и да избягаме от прекалено буквалната конструкция, е сливането на форми. Виждате как от ръка, която може да бъде буквално взета, горна част на ръката, предмишница, длан, пръстчета, виждате как ако я слееме в обща генерална форма, то ще получим нещо по-интересно. Разбира се, нужно е самия силует на тази нова форма да има индикация за мястото, където се свива ръката, за лакът, за китка. Това е един от способите, които можем да използваме. Същото нещо можем да приложим и върху графичният прочит. На горния ред виждате двата ленивеца, един и същи силует, но с различен пълнеж от форми, като отново тук тези форми, тези петна могат да ни провокират за по-интересна и жива конструкция, по-интересни пропорции, вместо да се придържаме едно към оригиналните референции. Следващият инструмент, който може много да ни помогне, е да използваме конструкция от базови геометрични форми, като грубо скеле на нашия дизайн. Не е нужно да използвате кой знае какво, сфера, разтеглен паралелепипед, цилиндър. Виждате как, когато търсиме и експериментираме с комбинацията на тези форми, можем да направим коренно различни дизайни, след което лесно да ги превърнем в един по-убедителен дизайн. Надявам се това видео да ви е полезно. Изгледайте до края и двете демонстрации. В тази демонстрация искам да ти покажа каква е целта на тъмнелите. И това е да правиш интересни първоначални форми. Това, което би ти помогнало, за да упростиме рисуването, е да подхождаш повече, примерно с профили и анфаси. Представи си да направиш няколко менчета, като си представяш различни форми за всяко едно от тях. Просто профила се рисува много по-лесно, отколкото ако се опиташ да правиш 3/4. Както профил, който правя в момента. Като виждаш, че съм много груб, нахвърлям
но отново идеята е да пробвам различни направления. Ето тук започвам с коренно различна форма. С тъмни и светли петна, като винаги все пак правим character дизайн. Ако ти хрумне интересна идея, може да се опиташ да я скицираш. Тук, например, идеята беше да има бритон, който е паднал над очите му. Като винаги тъмнелите по принцип са персонални, в този им груб вид не ги показваме на други хора. Те са за нас, за да захванем от някъде, за да напипаме правилния път. Препоръчвам ти повече амфаси, повече профили. Може да разгледаш критиките на другите ученици за повече примери, защото и на тях съм им правил различни демота. Ето каква е идеята. Различни силуетни форми, които са интересни и в които ти се опитваш да впишеш мечок. Другото нещо, което бих ти препоръчал като стратегия за подход, е още повече да разбиеме задачата, като вместо цялото тяло да започнеш само с дизайна на главата. И отново, стремиш се да правиш разнообразие от форми. Да имаме избор накрая, все едно 10 различни мечока и да избереме най-добрия от тях. Главата винаги е най-важното нещо в един персонаж. И обикновено, когато измислиме хубава глава, тялото след това, самата глава диктува по лесен начин и остатъка от дизайна и е лесно да направим тяло. Бих ти препоръчал да опиташ и този подход. Профили само на глави, на мечок, като се опитваш да направиш много голямо разнообразие от форми. Виждаш колко семпл съм подходил. Като това, което ти давам като задание за домашно, е да направиш няколко глави в различни форми, подобно на начина, по който ти показах, и след това още няколко тъмбнейла, като може да използваш профил или анфас, за да ти е по-лесно, но се стреми към разнообразие. Ако един е тънък и дълъг, друг да е малко по-тумбест, трети да е въобще да сменяш формите, да сменяш пропорциите, за да получим различни мечоци. Това е идеята на първата стъпка с тъмбнейлите. Ти трябва да обичаш основните форми. Триъгълник, квадрат, елипса и комбинацията между тях. Купче плюс сфера, примерно. Елипса, от която да извада куб. И всякакви такива вариации между тях. Идеята е да направиш композиция от форми, като се стремиш да е интересна тази композиция. Виждаш, че варират по размери тия неща, няма едно с едно да е много еднакво. И можеш да си по-органичен, не казвам, че трябва да са абсолютно стриктни, може да са по-бързо нарисувани, по-органично нарисувани, с меки ръбове, с по-свободна ръка направени. Да съчетаваш голямо, средно, малко, тънко, дебело, въобще да си играеш с тези форми, докато стане нещо интересно.